Сега до сега ще тъкахме по двора, чистихме акита, нали, с моите верни помощници, кучетата. Това свършихме доста работа и сега, разбира се, те са се насъбрали около мене. Аз съм седнал да си почивам малко и снимам Ния. Ния е куче с характер. Ако всички са при мене, тя ще е в далечния край. Ако почна да говоря, че стои далече и не идва при мене с другите кучета, тя ще разбере и ще тръгне към мене. Просто има собствено мнение по въпроса. Хъба. Хотел за щастливи кучета. A few moments later. Не знам Иво какви клипчета прави, но абсолютно, когато всички кучета са при мен и ние е при мен. Да, съжалявам, че трябва да разочароваме Иво, но мен ме харесват повече.